السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Учението на Исляма, това учение, което беше дадено на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, това напътства на нас в всякакви неща. Ако всеки от нас ще върви по това напътствие, тогава ще има много красиво общество. Днес не мусулманския съвет, който на мусулманите и на делата на мусулманите обвиняват, те няма да обвиняват, подчинявайки учението на Исляма с добър начин. Те ще давайки пример на тези хора, ще вярват в Исляма, но с некъсметлие много мусулмани, повече мусулмани четат заповедите на Бога. Те уважават това учение, но когато трябва да подчиняват, тогава не обръщат внимание към това учение. В Корана много заповеди има, но тези заповеди Бог ги събира в едно изречение, казвайки: наистина за вас в пророка има един добър пример. И живота на пророк саллаллаху алейхи ва саллям от дома си до обществото, това всичко показва, че той подчинявал заповедите на Корана. Затова истинския успех тогава ще има, когато ние във всякакви неща ще подчиняваме този пример. Понякога човек в големи дела показва много добър пример, но за малки неща той не обръща внимание към тях, че не дава уважение и почит на тези неща, че те не са важни за него.
Но обратно това пророк саллалаху алейхи ва саллям той ни каза, че ние трябва да обръщаме внимание към тези неща и той самия даде пример за това. Затова ако ние за нашия живот да стане по-спокоен и искаме да получаваме благословите на Бога, тогава ние трябва да този характер да стане част от нашия живот, който беше характера на пророк на нашия глава пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям и той е показал тези примери във всякакви неща. И в това в нашата епоха слуга на пророк саллалаху алейхи ва саллям обещания Месия, той е показал тези неща отново. И той каза на нас, че ние трябва да обръщаме внимание към това. Сега аз за тази тема дръжностите на мъжете в различните сфери ще казвам нещо. Мъжете са глави в семействата си. Мъж е съпруг, той е баща и така. Той има когато деца, той също има задължение. Ако всеки мъж ще разбира тези неща и ще опитва да ги изпълнява, и така ще има много спокойствие в обществото и така в обществото ще расте братство. Тези неща ще възпитават децата и тези деца ще имат такива ще станат, които ще разпространяват мира и братство в обществото. Ще има спокойствие в семействата, домове. Сега много къщи такива има, там има проблеми, където мъже, мислейки, че той е глава на семейството, той мисли, че аз съм глава, че аз съм всички сили имам. Нито въжава на своята съпруга и не изпълнява нейните права и нито се обръща към децата. Само с по името той казва, че той е глава. Има такива обвинения. Получавам такива в Пакистан. От Пакистан жените пишат, че мъжете, че те бият на жените толкова, че те станаха имаха рани и лицата им подуваха. И в такива държави, където ние живеем, тук също някои мъже вършат такива неща. И така стават жестоки с жените си и децата. И такива бащи има, които вършат такива неща. Ако след вярвайки на обещания Месия алейхиссалату вассалам и като неграмотни хора ще живеете, както другите мусулмани са, които нямат знание за религията, с жени и децата ще отнасяте така, както неграмотните хора отнасят, тогава за промяна, обещавайки, че ще имаме промяна в съществото си и правейки бед на обещания Месия алейхиссалату вассалам, това няма да даде полза. Дали мъже, който трябва да изпълнява задълженията на Бога и който да показва добри примери, имат това, дали те изпълняват своите задължения? Ако те щяха да изпълняват, тогава нямаше да стане така, че в техните семейства да има жестоки неща. Пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям най-първо
ставайки глава на семейството, той каза, че обяснил на своите жени и деца, че Бог е един. Но тази работа с обич и уважение той е вършил, а не с сила той е вършил нещо. Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, бъдейки глава на своето семейство и възпитанието на съвета и разпространяването на шария, всичките тези задължения, въпреки че той имаше, но той е изпълнил правата на своето семейство и с обич и добър начин той е изпълнил своите задължения. Така той е изпълнил своите задължения като глава на семейството, че най-първо той е дал това чувство, че вие трябва да разпространявате и вярвате в един Бог и да служите на Бога и да се молите на Бога. И затова Хазрат Айша казва, че пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям през нощта ставаше за нефел намаз и сутрин преди сутринната молитва намаз фаджр той събужда се на нас и пръскайки малка вода на нашите лица и казваше да изпълнявайте правата на Бога. И как той помагаше на своето семейство и изпълняваше техните права. Тези работи, които жените трябваше да вършат, той също помагаше на тях. Хазрат Айша затова казва, че толкова време, което той е бил в дома, той винаги служеше на своите жени и докато че той, когато слушаше, че сега време за молитва, тогава той отиваше в джамия. Това е пример, който трябва ние да подчиняваме и трябва да вършим, да вземаме този пример, а не така да ставаме жестоки с жените, който да показва, че ние сме жестоки. Хазрат Айша разилата анха, разказвайки неговите работи в къща, разказва, че така той шиеше своите дрехи и така и своите обувки поправеше и така поправеше другите неща в къща. Представяйки тези примери, много мъже съпруги трябва да възпитават себе си и трябва да се обръщат внимание към това, дали те вършат тези неща в своите къщи и със своите семейства. На своите последователи, задълженията на съпругите и как те трябва да отнасят своите жени на едно място. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, който разказва Абу Хурайра разияллаху анху, че от вярващите съвършената вяра той има, който има добър морал. И от вас има най-добрия морал онзи, който е най-добър със своите жени. И всеки този човек, който не отнася с жените си с добър начин, той трябва да разгледа себе си, че за добър морал да стане добър с жените. Това е не само добър морал, това показва, че той има силна съвършена вяра. Обещание Масия алейхиссалату вассалам, задълженията на съпругите и как да отнася със своите съпруги, разказва, че освен греховете, трябва да бъдете спокойни и търпеливи, когато жените не отнасят добър начин. Той казва, че аз се срамувам, че бъдейки мъж да карам с жена. Ако Бог е направил на нас мъже, тогава това е благословението на Бога. Тогава ще стане благодарени, когато ще отнасим със своите жени с добър начин и с уважение. Един път, един приятел, някой каза, че един приятел не отнася със своята жена с добър начин.
тогава той алейхиссалату вассалам, той имаше много болка и той имаше много болка от това. Той каза, че моите приятели не трябва да вършат такива неща. И някой пише, че той алейхиссалату вассалам след това много дълго време той говорил за правата на жени и най-накрая, че аз съм такъв, че един път аз говорих с висок глас с моята жена и аз разбрах, че тя има болка за това. Той каза, че аз с висок глас говорих с нея и не казах лоши думи или строги думи. Но въпреки това той каза, че аз исках прошка от Бога много пъти и много пъти рецитирах астагфар и плачейки пред Бога се молих и дадох пари по пътя на Бога, че защо отнасях с жена си така, да не е то някаква скрития грех. Това е пример за нас. От него и гледайки, че някой негови последовател отнася с лоши начин с жена си, така той е посветил, че онези хора, които са своите жени, за малки неща се карат и ги бият. Те трябва да дадат внимание за това. Това е да бият на една страна, както ви казах, че те толкова бият, че жените стават ранни, имат рани. Те трябва да обръщат внимание за това, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, тези хора нямат съвършена вяра. Те трябва да гледат своята вяра. И за тези неща пророк саллалаху алейхи ва саллям, неговите думи, за това обещание Масия алейхиссалату вассалам имаше неспокойствие за това, че човек, който няма такава вяра, тогава той може да върши другите грехове. Затова ви казах, че те са малки неща, те не са малки в тези държави и тези неща отиват до полиция и така има опетнение за джамата и такива хора има. И те получават недоволство на Бога. Някои мъже казват, че жените имат такива грехове, затова ние сме жестоки с тях. Затова мъжете трябва да гледат себе си. Дали те изпълняват религия както трябва. Обещание Масия алейхиссалату вассалам, посветвайки такива мъже, казва, че ако мъжете не е чист и добър, тогава жена му как ще стане чиста и добра? Първо словите, мъж трябва да е добър, тогава неговата жена ще стане добра. Че ако мъж ще стане добър и праведен, тогава неговата жена ще стане добра и праведна. Не говорете с жените, но с пример дайте на своите жени. А не се карете с жените си, но давайте им със своите дела права, че вие сте добри. И вашата всяка стъпка е вие стъпете всяка стъпка, че вие починявате на Бога. Ако така ще посветвате, то тогава това ще действа. Жените няма други, които само ще слушат думите. Никой няма да вярва, докато няма пример. Ако мъж има грехове, тогава жена има свидетелства всяко време за него. Ако един човек не се страхува от Бога, тогава жена как се страхува от него? Нито такива ходжи, техните думи ще действат и нито на спорите. Всяко време добър пример действа. Той казва,
че човек, когато през нощта се моли и плаче пред Бога, една жена неговата жена ще гледа и тя също ще мисли и това нещо ще действа на нея. Той каза, че жената има този атрибут, че тези неща действат на нея и ако само тя не се нуждае от шуле или университет, те да бъдат възпитавани. Но пример на мъжа е много добър пример за нея. Ако те ще показват добър пример, тогава жените ще станат добри. Мъже и жени са едни при Бога. Това е жестоки са такива мъже, които дават възможността на жените те да казват, че те са лоши. Те трябва да не дадат възможността на жените, че жените да казват, че такъв мъж върши това грех или това грех. И ти вършат такива грехове. Така човек да стане толкова чист и добър, че жените и с всичките усилия, ако жена търси неговите слабости, няма да търси тия. И тогава тя ще мисли, че такъв мъж е добър и ще има страх от него. И когато тя търси грехове в нейния съпруг и не намира никакви слабости, тогава тя ще обръща внимание към религията и ще стане добра. Тук гледам, че жените те са повече са религиозни. Те казват, че нашите мъже не обръщат внимание към религията. На една страна, те са изисквания на обещания Масия алейхиссалату вассалам тези жени, които бяха в неговия байт. И на друга страна ние гледаме, че много мъже са такиви. Както ви казах, за които жените обвиняват, че мъжете не се молят. Колективна молитва, те не се молят в къщите също. Те нямат знание за религията. Те не дават данъка закат по телевизия, гледат много лоши програми. Не възпитават на своите деца и не се обръщат внимание. И те са за мъжете. Ако някога ще станат, казват, че са глави на семейството, че аз съм баща, и само ще карат и се бият на децата. Жените не учат нищо от мъжете. Те научат на своите мъже или обръщат техния внимание към добрините, че децата бъдат възпитавани. В такива къщи, където децата не са възпитавани, там мъжете не се обръщат внимание. Или те са много жестоки със своите жени или децата. Много деца казват на мен, че нашия баща е много строг и не отнася се добър начин с нас. Ако искате домовете ви да станат спокойни, ако искате да възпитавате потомствата си и те трябва да, ако искате да бъдат свързани с религията, тогава мъжете трябва да се обръщат внимание към своите състояние и положение. Възпитавайки на мъжете обещания, Масия алейхиссалату вассалам каза, че мъж е имам в своя дом. Ако той дава лош пример, тогава колко ще има лошо действие чрез неговия пример на децата. И така потомствата няма да бъдат възпитавани. Трябва мъжете, че той със своите сили и да използва своите сили където трябва и на време. Например, че човек се ядосва, но когато той излиза от границите, това става луд. Ядосването е от природа на човешка природа, но когато излиза от границите, тогава човек става луд и не мисли нищо. И в лудостта и в
такава ядосване много малко разлика има. Един човек, който се ядосва, той не може да има знание за добри неща. И с враговете не трябва да говорите, а не само в семействата, с противниците. Не трябва да говорите така с ядосвайки. Това е пример в семейството, че не трябва да се ядосвайте със своите жени и децата, а не само с тях, а с против. Да не говорите с него, излизайки от разума и се ядосвайки. От устата на един вярващ, неговата уста, не трябва да излизат лоши думи, които да бъдат изпълнени с ядосването. В Хиндустан и Пакистан много жени пишат, че техните мъже са много жестоки. В Кадиян и в Пакистан също. Незате Славшат и под организациите трябва да се обръща внимание към това. И в света също. Те да правят програми за възпитанието и да се обръщат внимание към такива. Те проповядват и учат религията, но в семействата, ако има неспокойствие, тогава това знание и проповед няма да даде полза. И психология на жена и как тя гледа на мъж, за това, разказвайки, обещания Месия алейхиссалату вассалам каза, че всичките неща на мъже, жена гледа внимателно. Тя гледа, че моя мъж има такива атрибути, че както той харчи пари по пътя на Бога и има търпение и добрини, смирение. И жена гледа тези атрибути при мъжа си и другите не могат да гледат, защото тя в къща гледа всички тези неща на всяко време. За това каза, че жената свидетелства и дума, че тя краде тези морали от мъжа си. И най-накрая тя взема всички тези морали от мъжа си. Има разказ за един човек, че той стана християнин, изоставяйки исляма, и жена също стана християнка. Те започнаха да пият алкохол и след това изостави хиджаб и започна тя да има среща с другите мъже. Пак нейният мъж стана мусулманин. Той мисли, че аз върши грех и така той се връща към исляма и той каза на жена си, че тя трябва да станеш мусулманка. Тя каза, че аз сега няма да стана мусулманка. Тези навици и за алкохол и за свобода не мога да ги изоставя. И мъж отиде, излязъл от исляма и той стана християнин. Но има такива много мъже, те не изоставят исляма, по името те казват, че те са мусулманин. Те показват, че те са мусулмани, но по името на свобода те вършат много грехове. Преди ви разказах тези примери. И така, гледайки на тях, или когато те казват на своите жените по името на свобода, те също вършат същите неща. И след малко, мъжете, когато разбират, че жената сега стана по-свободна, и когато те искат тя да се обръща от тази свобода, тогава има кафги в къщите. И тук също има такива, се бият един, се карат с един на друг. Има такива примери тук, както ви казах, че в тези държави полицията веднага идва и помага. Тези и офиси за правата на жени и децата, те действат. И така има недобър примери за децата. И така семействата разделят и децата разделят. И
преди да стане така, мъжете трябва да разбират своите задължения, че за който за своите жени и за децата, ислям казва, че те имат такива задължения. Те трябва да се обръщат внимание към тях. Правата на жените и как да отнасят със своите жени. На едно място обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че правата на жените, както ислям защитава, така другите религии не защитават. С кратки думи той каза, и когато ако мъжете имат права от жените, и така и жените също имат права от мъжете си. Някой, когато слушаме съслушанието на някои хора, тези мъже, те хората казват, те са жените, нашите жени са като нашите обувки. И те отнасят с много лош начин с тях, ги пасуват и се карат. И така казват, че те да носят хиджаб, че те, живейки в този живот, те са в гробове. Те толкова строги са, че те не могат да, жените не могат да дишат. Такава хиджаб, мъжете казват, не трябва такава жестокост. Но ислям е много хубава религия. На другата страна на жените, те трябва да бъдат добри, че по името на хиджаба да нямат да казват, че ние сме свободни. Ние гледаме, че понякога те имат такива жени, които са повече свободни. Те нямат хиджаб, носят хиджаб. И това е грешно. Жените трябва да помнят, че на главата и на телото те трябва да ги съкрият. Това е заповеда на Бога. Те трябва да се обръщат внимание към това. Между мъж и жени как да отнасят с един на друг, разказвайки това, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, трябва, че мъжете така да отнасят със своите жени, както двама добри и хубави приятели отнасят с един на друг. Моралите на човека и че Бог, той обича на своя Бог, първият свидетел е неговата жена. Ако с тях той не отнася добър начин, тогава как е възможно, че той ще има хубава връзка със своя Бог? Ако със семейството той няма добри връзки, тогава е много трудно, че той ще подчинява на своя Бог и ще има добра връзка. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, хайрукум ли ахлихи. Най-добрият от вас е онзи, който е най-добрият със своето семейство. Затова те са тези атрибути, които трябва да имат всеки мъж. И мъжете, както ставайки една баща, те трябва да разбират какви задължения те имат, а да не мислят, че това е задължението на майка, че тя да възпитава на децата. Наистина на една възраст деца са свързани с майка и когато се са много малки деца, възпитанието на майките, това е много важно за децата, но мъжете не могат да излизат от задълженията си. Бащите също трябва да възпитават на своите деца. Особено мъжете, момчета, когато 7-8 години, те стават големи, тогава те се нуждаят от вниманието на бащите. И в това западния общество децата стават невъзпитавани. Тук ще има същия заповед, както разказах за жените, те мъжете, бащите трябва да дадат своите добри примери на своите семейства. Бащите, където да уважават на своите деца, има нужда от това, че те да бъдат добри деца. Там трябва да ги гледат с много дълбоко,
че да ги пазят от действие, положението на обществото. И така те, децата мислят, те са защитавани от много бащи за своите деца. Те разказват, че те не са добри, че децата нямат села или децата започнаха да лъжат. И когато казваме на бащите, че да бъдат близо до своите деца и да имат силна приятелска връзка с своите деца, и гледаме, и в резултат за това слабостите на деца изчезват от тях. Затова в децата те да бъдат защитавани от положението на обществото. То е важно, че бащите да излизат със своите деца извън от къщата, и където то е задължение за бащите да се обръщат внимание към възпитанието, там да се трябва да се молят. Това е много важно нещо. Религиозни неща да възпитават за възпитанието. Плодовете на възпитанието идват от Бога, но човек трябва да опитва с всичките си усилия да се възпитава на деците как да и да се моли на своите деца. Обитания Масия алейхиссалату вассалам каза, че възпитанието и напътствие, това е работата на Бога. Истинското възпитание само Бог прави. И излизайки от границите да карате с децата, това показва, че само ние може да ги възпитаваме. И ние ще ги напътстваме. Това показва, че ние сме равни на Бога. Нашия джамат не трябва да вършат такива неща. Той каза за себе си. Ние се молим за своите деца и ги възпитаваме те да подчиняват учението на религията, как те да живеят, какви заповеди има, и се обръщам внимание на тях, а не повече това. И след това уповаваме в Бога, и както той ще има добър характер, той ще стане добър човек. Затова ние трябва да помним, че обещание Масия алейхиссалату вассалам каквото казва, че ние се молим, и тези молитви бяха много силни. Да не мислите, че това беше обикновена молитва. Ние така да се молим, ние много трябва да се трудим. Това не е обикновено нещо. Затова бащите трябва да се обръщат внимание към това. Като един баща, как той да се обръща внимание за възпитание на своите деца. Затова обещание Масия алейхиссалату вассалам, разказвайки широко, казва, някои хора така мислят, че те да изоставят пари за своите деца. Аз се учудвам от това, че те обръщат внимание за парите, но не се обръщат внимание към това и да имат болка, че техните деца да станат добри, а не лоши, а да не вършат грехове, и те да станат добри и смирени. Но не мислят това. И нито мислят, и нито се обръщат внимание към това. Понякога такива хора, те събират пари за своите деца и не се обръщат внимание за атрибутите на децата. Те в своя живот имат проблеми от своите деца. И те имат проблеми от своите деца заради техните грехове. И тези пари, които с различни начини те се събираха, всичките тези пари децата харчат за греховете. И такива деца само показват, те са лоши деца. И това изпитание за децата е много голямо изпитание. Ако деца са добри, тогава Бог самия казва, че Бог
помага винаги на своите добри хора. Ако е лош, ако ще оставите хиляди пари за него, той ще харчи за греховете и ще стане на улица. И има много проблеми за него, да такива деца. Онзи човек, който винаги подчинява заповедите на Бога, тогава Бог дава спокойствие на него от неговите деца. И така трябва, че той трябва да се моли за своите деца. В такъв начин самия Бог помага на него. И ще помага на неговите деца. За атрибутите той трябва баща да се обръща внимание за възпитанието на своите деца. Дауд алейхиссалам каза, че аз бях дете, сега съм голям и сега съм стар. Аз никога не гледах на един човек, който богобоязлив, че той търси пари от другите или храна от другите, а нито неговите деца търсят. Бог винаги помага на такива хора. Затова самите станете добри и давайте, трябва да дадете добър пример за добрините на своите деца. Това нещо, че за правата на децата, затова, че самите ние трябва да имаме тази промяна, за което учението на исляма казва на нас. Тогава следващото постъпването ще подчинява на този път и той ще станат сладостта на очите на бащите и на майките си. Той каза, когато сами ще станете добри, тогава ще дадете добър пример на своите деца. И децата да станат богобоязливи и за религиозни, много трябва да се молите. Колкото трудете за парите, толкова трябва да трудете за възпитанието им. За всяка тази работа да вършите, който да даде най-добрия пример на вашите деца. И за това много е важно, най-първо възпитавайте себе си. Ако вие ще станете богобоязливи и смирени и праведни, и Бог се радва от вас, тогава наистина Бог ще отнася с добър начин с вашите деца. Тук исляма казва на баща да се обръща внимание на своите деца, да се молите за тях. Там на децата също заповядва, че вие също имате задължение, когато станете големи, че майки и бащи, родителите, вие имате задължение да ги помогнете. Те са нещата, когато се бъдат свързани, тогава има спокойство общество. Колко трябва да уважават, колко е важно да помагат на своите родители. Всеки вярващ трябва да се обръща внимание към това. Един момче, който става голям, както е да изпълнява правата на своите родители и посветвайки пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям на едно място каза, когато един човек, Абдулла бин Амр, той разказва, че един човек каза на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, аз искам да отивам на джихад. Той каза, че той питал дали твоите родители са живи. Той каза да. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че служи на тях, това е твоя джихад. И служене на родителите може да гледаме с това, че колко е важно. И не само това, помежду си пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза да отнасяте добре с приятелите на своите баща. На едно място пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че най-добър е онзи човек, който отнася с добър начин с приятелите на своите баща, когато неговия баща е починал. И разказвайки това, на друго място пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, в традициите така пише,
Хазрат Абу Саид Сяди разказва, че ние бяхме при пророк саллалаху алейхи ва саллям. Един човек от Бани Салма, той е дошъл и каза, че нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато моите родители починали, моите родители са починали, какви добрини мога да върша за тях? Той каза, трябва да се моли за тях и искай прошка за тях. Ако те обещаха нещо на някой, да изпълняваш тези обещания, с неговите роднини трябва да станеш добър, както те вършиха, бяха добри, и с техните приятели с уважение и почит трябва да отнасяш. На едно друго място пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че онзи човек, който желае, че той да има дълъг живот и той да има много пари, трябва той да отнася с добър начин със своите родители и да стане добър със своите родители. Децата да не само да използват своите деца, но ставайки голям, те също имат задължения. И родителите също имат права, които те трябва да изпълняват. Когато те имат сватби, те трябва да се обръщат внимание особено към тези неща. И ако човек с добър начин изпълнява правата на своята жена и така помага на своите родители и да казва, че жена си, че колко е важни са свекър и свекрва, и самия той уважава на своята свекърка и свекър, тогава няма да има кафги в пари семействата, които понякога гледаме. Понякога, че религиите са различни и баща и децата те имат проблеми. Някои нови ахмади те питат в такава състояние. Децата трябва да отнасят с добър начин на своите бащи. Трябва да ги служат. Един път пътувайки до Батала, град Братра, обещания Масия алейхи ва салам, Шейх Абдурахман господин питаше за неговата баща и след това той посветил него, че трябва да се моли за своя баща. Той не беше ахмади, той не беше мусулманин, че винаги трябва да помагаш на своите родители. И отпреди сега хиляди пъти с добър начин трябва да разказваш, че ислям е добра религия и трябва да дадеш добър пример на тях. И ако така ще дадеш пример, тогава това е по-силно от другите чудеса. Истинският ислям е това, че човек става по-добър отпреди. Може би Бог чрез теб в техните сърца ще сложи любовта за исляма. Ислям не забранява да служи на своите родители. Тези неща, които нямат проблеми в религия, тогава трябва да помагаш на своите родители от сърцето. И това е много важно в проповед, че с добър начин трябва да говорите, да показвате добър морал. И една друга случка, че където обещания Масия алейхи салам дал отговор, тук баща е мусулманин. Един човек питал, че обещания Масия, че това е задължение от Бога, че трябва да помагам на своите родители. Ако сега ставайки ахмади, но моите родители сега не искат да гледат лицето ми. И когато щях да съм дошъл тук за байт, той каза, че да не пишеш писма, сега няма да гледам на тебе. И сега как да помагам на своите родители? Обещания се каза, трябва. Аз искам да, Аллах Бог казва, че трябва да помагам на своите родители, но те не искат да гледат моето лице. Как мога да сега върша своите дела? Той каза, че където Коран казва, че да отнася с добър начин с родителите си, там също казва,
शरीफ जहाँ वालिदैन की फरमाबरदारी और खिदमत गुजारी का हुक्म देता है, वहाँ ये भी फरमाता है कि रब्बुकुम आलम Бог बिमा फी добре знае, че каквото вие имате в своите сърца, ако сте добри, и онези хора, които се обръщат към Бога, се навежда пред Него, Той ги прощава. Последователите също имали такива проблеми, че заради религията си, техните родители и не отнасяха до добър начин, но ти трябва да бъдеш винаги готов да ги помагаш. И когато има възможността да помага на тях, ти ще имаш севаб за твоето намерение. И гледайки радостта на Бога, ако ти си добър ако си далеч от своите родители, и трябва да възпитаваш, трябва да молиш за своите родители, това не е нещо ново. Хазрат Ибрахим алейхиссалату вассалам имал същите проблеми, но най-първо да служиш на своя Бог и най-първо да гледаш на Бога, и също трябва да опитваш да изпълняваш правата на своите родители и трябва да се молиш за тях и да правиш своето намерение добро. Много хора, които питат сега този въпрос, че родителите имат задължения, как да ги изпълняваме. Това отговор е много за тях. Един мъж с различните начини, той има различни задължения, той трябва да опитва да ги изпълнява в своите семейства, да дадат такива намерения, където има обич и любовта винаги. Един мъж е съпруг и баща и син, за това той трябва да мисли за своите задължения. И има другите постове за него, но тези три разказах, че в основата на семейството, за мира на обществото, тогава ще има този мир, когато ще има мир в семействата. И там трябва да опитвате да това да стане много красиво. Нека Бог да даде това възможност на всичките. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.